За мен Стар Машин бяха много неща. Но като цяло една тръпка, една емоция, която никога до сега не съм изживявала. Беше нещо неописуемо. Най-трудният ми момент беше, когато трябваше да преодолея страховете ми, че нямам способност да изкарам глас, който всъщност го имам. В който са ме убеждавали години наред, че аз не мога да пея, нямам слух. Това беше най-трудното просто. Да се преодолея и да повярвам, че мога нещо, което всъщност са ми втълпявали, че е невъзможно. Най-щастлива и най-уверена, като че ли се почувствах в ролята на Сарагина. Тогава бях в моята си кожа. Защото аз бях едно такова дърво. Още съм, ама ще се оправя. Аз си мисля, че трябва да спечеля, обаче всъщност ще стане това, което трябва да стане. Затова не искам да казвам защо трябва. Защото мечта ми е от детство, нали, искам да отида да стана в Холивуд актриса, добре. Обаче сега може би не е най-подходящия момент. Затова аз предпочитам да трябва, когато съм най-готова и най-добре ще се получи в най-подходящия момент, който го реши съдбата.